Здравейте, скъпи зрители! Вие гледате втори сезон на Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво сме ви подготвили днес. Въпроси в парка. Училище и образование. Павел Цветков за детското зрение и 10-та юбилейна национална кампания. Наука за здраве. Кога и как оформя микробиомът? С нутрициониста Ваня Стойчева. Мама и татко питат, а ендокринологът доктор Ангелина Недялкова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. Днес ще си говорим за зрението на децата. Защо е важно да се грижим за очите си, как да изберем правилните очила и кога да направим и колко често профилактични прегледи. Днес в студиото при мен е Павел Цветков, който е основател на българския бранд за очила Квят. Павел посвещава живота си да създава качествена грижа за зрението за хората от всички възрасти. Брандът Квят тази година отбелязва 10 години от своята социално отговорна инициатива национална кампания за профилактика на детското зрение, която цели възможно най-много деца и младежи до 18 години да направят безплатен очен скрининг. Кампанията е с продължителност от 2 месеца и се провежда из цялата страна в партньорство с десетки оптики. Здравейте! Здравейте! Много се радвам да ви посрещна днес в студиото ни. Аз също. Нека първо да си поговорим за тази кампания, защото според мен е много важна информация. Вие сте се постарали наистина възможно най-много деца да получат такива профилактични прегледи. Да, точно така. Разкажете ми малко за кампанията. Ами кампанията я провеждаме за 10-та поредна година. Всяка година все повече и повече деца, техните родители, баби, дядовци разбират, че зрението е изключително важно не само за децата, за всеки един от нас. Така по наша груба статистика мога да кажа, че през тези години благодарение на нас са се прегледали над 630 000 деца, което така е една доста сериозно число. Практически, ако погледнем преди 10 години първите деца, които са се прегледали, ако са били примерно на 15 години, вече в тинейджерска възраст, в момента вече са на 25. Те вече най-вероятно знаят, че трябва всяка година да се правят профилактични очни прегледи. Може би имат деца вече. Не се знае, но със сигурност използват електронни устройства, работят на компютри, телефони и знаят, че зрението е изключително важно и трябва да се грижат за него.